ексклузивно съпругът на Сашка Васева, Христо Бакърджиев. Да видим как е обичаната певица и къде ги намираме. Господин Бакърджиев, чувате ли ме? Да, добър ден, чувам ви. Добър ден. Здравейте, къде ви намираме? В Германия сме в момента. Виждаме и Сашка Васева, нейните почитатели също чакат да чуят как е. Тя сега ни чува, може ли да ги поздрави? Чува ви. Ще поздравих ли Саша, твоите почитатели? Да. Отдалечи телефон. Отдалечен е, да. Госпожо Васева, използвам възможността и от името на вашите фенове да ви честитя рождения ден във вторник. Пожелавам ви здраве. Вие какво си пожелавате? И аз си пожелавам здраве. Какво предстои за вас? Имате ли операция насрочена? Кога? Ами да, имам. Скоро е. Имате ли нужда от нещо? От любов само на публиката. Имате ли дарителска сметка? Нямам. Какви са прогнозите на лекарите? Благоприятни. Само за зрението, какво казаха? Ще се възстанови. Това са чудесни новини. Можем ли да направим едно уточнение, че досега не сте ползвали дарителски сметки, ако някой твърди, че събира пари от ваше име, това е по-скоро измама? Да, може. И за да не ви безпокоим повече, ще продължим да разговаряме с господин Бакърджиев. Благодаря ви, госпожо Васева. Стискаме палци съвсем скоро да се върнете в България. Здрава, след време да се качите и на сцена. Господин Бакърджиев, да. каква е следващата стъпка, която вие ще предприемете като семейство? И състоянието е критично, болестта напредва, трябва спешно да се предприеме интервенция. Следващата стъпка е операцията. Няма друг начин. Единствено това може да доведе до добър край и да спаси човека. Каква е приблизителната сума, която е необходима, за да се извърши тази операция? След тези дни обстойно така обсъждане и калкулации, 90 000 евро ще бъде началната сума нужна за операция. Тъй като много бързо диагнозата пристигна, която е нещо ново за нас, толкова бързо не може да реагираме с парите. Каква е диагнозата? Диагнозата е тумор в мозъка. Всичко друго ще се организира, ще се осигурят парите, но трябва време. Времето е скъпо и ценно за живота. Как ще посрещнете разходите? Извинявайте за този неделикатен въпрос. Опитваме се както можеме. Много приятели предложиха помощ. А също ние със собствени сили се опитваме да успееме. Ако със сроковете единствено сме притиснати, много сме притеснени. И може да се обърнем евентуално, но ще обявиме, ако има нужда, Сашка, някой да й помогне само тогава. Вашата дъщеря е с вас, нали? В Германия? Да, така е, да. Госпожа Васева, държи ли се духом? Да, тя винаги се държи духом. Никога не се предава и със сигурност ще се бори да пребори този критичен момент в живота. Всички сме с вас. Госпожо Васева, благодаря ви за смелостта. Господин Бакърджиев, стискаме палци и на двама ви. Пращаме ви една
топла прегръдка от всички нас от България. И се надяваме да се завърнете с добри новини съвсем скоро. И от нас любов и всичко най-добро. Благодаря ви. Пожелаваме ви здраве.